ръководител на априлското въстание, войвода на хвърховатата чета. Моята цел е постигната вече. Аз отворих в сърцето на тирана такава люта рана, че никога няма да заздравее. А Русия, сега нека тя заповяда. Райна Поп-Георгиева Футекова, наречена от българския народ Райна княгиня, 20-годишна учителка в девическото училище в Панагюрище, ушива и развява знамето на бунта, знамето на свободата.